Здравейте, зрители на CarCheck! Днес ще ви представим един доста интересен автомобил, а именно Toyota Yaris втора генерация 1.4 D4D. Автомобилът разполага с 90 конски сили и 205 Нм въртящ момент. Искаме да подчертаем, че този модел е задвижван от 6-степенна скоростна кутия, което го прави доста икономичен, с разход на гориво при нормално каране от около 4,5 литра на 100 км. С компактния си размер, Yaris е изключително удобен за градско каране, а наличието на 5 врати го прави практичен и при по-дълги пътувания. Автомобилът, който разглеждаме днес, се продава в град Варна, като информация за цена и продавач ще откриете в коментарите под видеото. Автомобилът е обслужен преди 1000 км, като са сменени масло, маслен и въздушен филтър, има платена застраховка, винетка до края на 26-та година и е преминал технически преглед. Автомобилът е с предно задвижване и гумите, с които се предлага, са 2 по 2, т.е. отпреди има 2 гуми на Imperial с размер 185 на 60 на 15 с дот маркировка от 24 година, а отзад имаме 2 гуми на EcoDrive със същия размер, но тук дот маркировката е от 21 година. Този Yaris разполага с типичната за класа спирачна система, а именно отпред са монтирани вентилирани дискове с диаметър 258 мм, а отзад са плътни дискове с диаметър 259 мм. Отпред Toyota са избрали да сложат вентилирани дискове, защото натоварването при спиране там е най-голямо, а отзад са плътни дискове, което е плюс. При част от версиите моделът е с барабани отзад, но тук дисковете дават по-добра ефективност и по-стабилно спиране, особено при натоварване и извънградско шофиране. Окачването също е класическо и много практично. Отпред автомобила е с MacPherson стойка и винтови пружини, което е най-разпространеното решение в компактния клас. Осигурява стабилно поведение, проста конструкция и сравнително евтина поддръжка. Отзад е използвана торсиодна щанга с винтови пружини, която е известна със своята здравина и устойчивост при ежедневна употреба. От проверката на гумите може да кажем, че са в добро състояние, имат добра дълбочина и не видяхме някакви щети по тях. Проверяваме всички осветлителни елементи. Фаровете на автомобила са класически халогенни фарове, като в тях имаме вградени и дневни светлини. Налични са и фарове за мъгла, разположени в долната част на бронята. При автомобили на тези години е добре да се обърне внимание на прозрачността на стъклото и за наличието на влага във фара, тъй като това може да намали светлината при нощно каране. В този Yaris няма влага и няма нужда от полиране, тъй като фаровете са в чудесно състояние. Както се вижда на видеото, проверяваме също и отзад. Тук се използват стандартни стопове с нажежаема жичка, като са налични светлини за мъгла и светлина за задна предавка. Преди да преминем към интериора, нека запалим автомобила, за да чуем работата на двигателя. Едно от първите неща, които се забелязват в този автомобил е именно километражът в центъра на таблото. Интересно, Toyota произвеждат кокпита по този начин, за да може производството на автомобила дали за десен или ляв волан да е по един и същ начин. Собствениците на автомобила споделят, че в началото е трудно да се свикне, но като се свикне не прави голямо впечатление.
Двигателят в тази Toyota Yaris втора генерация е добре познатия Toyota One ND-TV, един от най-разпространените малки дизелови мотори за марката за Европа. Това е 4-цилиндров турбодизел с работен обем от 1364 кубични сантиметри, които използват Common Rail директно впръскване и турбокомпресор с интеркулер. Двигателят е с ангренажна верига и при правилна поддръжка веригата обикновено издържа дълго време и се сменя между 100 и 200 хиляди км. Двигателят работи равномерно и не забелязахме никакво омасляване по него и останалите компоненти. Интериора на автомобила е доста запазен. Салонът е проектиран да е по-семпл, но пък доста удобен и лесен за поддръжка, дори автомобила да се използва всеки ден. При тази конфигурация предните стъкла са електрически, а задните стъкла се управляват ръчно от лошата на задните врати. Налични са стандартните бутони за заключване на автомобила и за заключване на предните прозорци. Тук, както се чува на видеото, заключването от бутона не функционира. Под волана са разположени управлението на страничните огледала и регулирането на височината на светлината на фаровете. Проверихме механизъма за регулирането на огледалата и той функционира по предназначение. Автомобилът разполага с мултифункционален волан, който позволява управлението на аудиосистемата. Наличното радио поддържа CD MP3 или използването на дискове за музика или USB флаш памет, както и допълнително свързане чрез AUX jack, което дава възможност за лесна връзка с телефон или друг източник на музика. Климатичната система е с изчистен дизайн и лесно управление. Разполага с три основни регулатора, от които първия е за сила на вентилатора, втория разпределение на въздуха и третия регулирането на температурата. Под бутоните за климатичната система са разположени запалката, както и практично отделение за дребни вещи. Между предните седалки, освен бутоните за подгрева, се намират лоста за ръчната спирачка, допълнително място за малки предмети и къп холдър. Между шофьорската врата и седалката в долната част до пода е разположено лошчето за отваряне на капака на резервоара. Предните седалки се регулират изцяло ръчно и джобът на вратата, както и на пасажирската, е с добър капацитет и позволява да се прибере стандартна бутилка вода от 500 мл, както и други дребни вещи. Задната част на интериора на автомобила също е доста запазена. Задните седалки изглеждат в добро състояние, без видими сериозни забележки или износване. Пространството отзад е напълно достатъчно за автомобил от този клас. За сравнение, аз съм висок 173 и за човек с моят ръст мога да кажа, че има достатъчно място. Интересното при този модел е, че задните прозорци се свалят напълно додолу, което не е типично за всички автомобили в този клас и е удобство за пътниците на задния ред. Както и още едно интересно нещо е, че автомобила разполага с airbag на коленете на шофьора, което допринася за още по-голяма безопасност. На задния ред има предвидени щипки за фиксиране на предпазните колани. Това е практично решение, което държи коланите на място и улеснява използването им, особено когато автомобилът се ползва често от пътници или детско столче.
при този модел има ISOFIX, което е метални захвати между седалките, към които столчето се щрака, а тези точки на така наречения ISOFIX се намират на двете външни места отзад. Ако столчето е без ISOFIX, може да се монтира и със стандартен 3-точков предпазен колан, като е важно да бъде добре фиксиран и колана да е правилно прекаран и опънат. Още един интересен факт за автомобила е, че Toyota Yaris от този период получава максималните 5 звезди при Euro NCAP краш тестове за безопасност, което е отличен резултат за малък автомобил. Тази оценка показва, че автомобила предлага много добра защита при сблъсък за своите размери. За сравнение, Toyota Yaris се нарежда сред автомобили с отлични краш тест резултати. Автомобили като Kia Venga, BMW X1, Volkswagen Charan, Citroen C4 и Suzuki Swift. Тази Toyota предлага изненадващо много места на съхранение за автомобил от малкия клас. Започваме с стандартна жабка пред пасажера, а над нея е разположена още една допълнителна жабка. Вдясно от нея има отделение тип пепелник, който може да се използва и като място за дребни предмети. От дясната страна на климатичната система има още едно удобно отделение за малки вещи, а над волана е разположена допълнителна жабка, която е лесно достъпна за водача. Джобовете на вратите са с добър капацитет като отпред, така и отзад и могат спокойно да поберат ежедневни предмети. Допълнително разполага и с джобове на гърба на предните седалки, които са удобни за документи, телефони или други малки вещи на пътниците отзад. Като цяло автомобил е много добре организиран от към пространство за съхранение и дори е възможно да пропуснеш някои отделения, защото наистина не са малко. Багажникът има обем от около 270 литра, което е нормално за този клас автомобил. Но ето нещо интересно, когато задните седалки се сгънат, обема на багажника нараства до приблизителните 760 литра. Така дори с малък клас автомобил може да се пренасят малки мебели, електроуреди или друг тип обемни принадлежности. Като за финал на видеото ще пристъпим към кратко шофиране, за да ви покажем как автомобила се справя на пътя. Ако ви е харесало видеото, може да оставите един лайк или пък ако харесвате такъв тип съдържание, може да се абонирате за канала. Благодаря ви за отделеното време и ще се видим в следващото видео.